Айде, веселяк! Скачай долу! Блъв! Айде, отивай пак, минавай по стълбичката и пак. Мале, много си високо, бе, я. Много си високо, бе. Айде, давай. Няма нищо, няма нищо. Добре, добре, щом не искаш, няма. Айде. Интересно ли ти е, маничък? През парзалката, ела, леко си смотече. Айде, вкарай още една. Обаче трябва с крак. Всички топки ли са там? Добре.